И здравейте! Днес играем Minecraft Pocket Edition версия 13.1. Ето тук долу в Level. Пише версията. Ето сервер току-що го направихме, го растихме така. Къде си бе? На мен си. Ето го него. Ето ме и мен. Ето момент. Сега ще почнем да оцеляваме в този сервер. Имаме пирамида за нас. Мислих, че това е планина. Както да е. Не. Само да си пусне. Ела с дърво. Между другото, този клип го снимам на Коледа и мисля, че тогава ще го кача. Тогава да ви кажем, влезе ли празниците. Да. На бъдни вечер го снимаме. И тогава ще го кача. На Коледа. Сега Коледа и чак след Нова година ще има клипове. Да. Малко пауза ще направим. Да, защото нали все пак всеки празнува със семейството си. Да. Аз сега голямо дърво. Всеки, нали... Да. Ходят някъде, забавляват се вкъщи, получаваме подаръци. Ако искате клипове на електронни игри след Нова година, пишете. Може да направим един анбоксинг На Xbox. на Xbox, мисля. И на... PlayStation. Не на... Може на PlayStation, но и на... но и на... Не, ще видите вие. Не. Не, утре чак след Нова година. Да. Ще го снимам. Аз ще го снимам, защото ти няма с мен. Да. Ти колко дърво събра с един стък? 12. И 60. Ето, направих крафтинг. Да, сега ще го сложа. Добре, да го слагам на другия рил. Който иска, пише документация. Аз... Не! Остави си го пак на място. После ще я проверяваме вътре. Отиваме сега за камък и си направим каменни инструменти. Ние почнахме един сървър, друг, но нещо са... Да. Клипа не ще да скачва и решихме да почнем днес. Къде ще е? Да, ето. Абе, извиняй. Сега как ще излезе? Май, кажи ми. Не. Приятел убието няма друг начин. Айде, бе. Няма друг начин. Вземем моите атоми. Взех ти ги. Ще няма ничи друг начин да излезе. Ще събера камък. Аз мога да направя един анбоксинг на моя Xbox. На Коледа. А той на неговия си следващите са. Нали така? Аз след на Нова година, точно на първи, когато вали сняг, мога да направя... Влог. Анбоксинг. Да. Влог. И мога да направя влогчета. Как да си? Аз ще бъда на това... Люблю. На Балкан. Да. Той ще бъде на Балкан. И може и да кача клип как се празаляме с шейни. Да, с една моя приятелка. Аз ще направя влог в Гърция. С мои приятели. Може да пада, като ни щупи кирката. Дива ми долу. Както знаех. 32, моля, 32. Както знаех. 34. Още едно блокче, моля. Още едно. Още едно. Да. С 3 повече от това, което иска. Може да снимаме геймплей на GTA.
Може. Да, на 5 и Ще почнем да снимаме на GTA 5. На Исчин и на... онлайн. Да. Който иска, коментарите. Не, Сега да си направим инструменти и да дам камък. Чу ли? добре. Опа! Меч. Кика. База. Пата. Не казвай, че ще умреш. Не. Ти нали имаш пръчки? Дай ми ги бе всички. Това дърво е Да. твое. И утре не знам какво да Това е кажа. твое. Утре, ама ще правим unboxing. Пръчки. Отивам додолу да видя какво има. Не скачай при мен, ако обичаш. Си поделим нещата. А че до другата пирамида. То няма друго. А, така ли? Добре, диаманти. О, диаманти. Първи епизод. О, храничко. Много голод. 21 голод, бати, яките сме. Яки. Не ми каза, че има пак голод. Да, има. 33 голд. What? Не съм намирал до сега толкова в пирамида. Ти намирал ли си? Напишете в коментарите кой е намирал повече от 50. От 4. от 33. Да. Защото аз не съм... Това ми не съм намирал... Да, разбрахте, не съм намирал повече от това, което намерих сега. Защото много рядко се спават пирамиди. Между другото, в един друг сървър се беше така бъгясало, че беше станало така, че две пирамиди се бяха залепили една до друга. Буквално една до друга. Само като щупиш на блокче и влизаш в другата. Така, например, чупа е тука и съм в другата. Това беше хипер якото. Аз живея на втория етаж. Чу ли? Да. Така че си взимам крафтинга. Това е за тебе. Да. И това е за тебе, да ти го дадох. Видя ли кой? Честно, не. Аз тим на втория етаж, ако може от кулата да се качи. Да, може. Тук. Аз от тук се качи. Знае. Аз живея ето тук. Имало две пирамиди, бе. Къде ги? Тук са. А? Ето тук са, бе. Наистина ли? Да, бе. Къде е другата? Ето тук при мен. Аз ще си купа. И аз ще си пак. Няма да рушиш пирамидата. Аз ще видя тук поина. Ама аз взех всички неща. То не има още често, бе. Аз всичките взех. 4-те. Няма нищо. И ходи като искаш. Казвам, че няма нищо. Видя ли, че няма нищо? Взел си честовете ми. Да. Аз ти оставих 2. Така ли? Хора, той е хипер слаб. Нуп. Хипер слаб. Даже той сам си каза, че е нуб. Нуб! Чу ли бе, момченце? Нуб си. Абе да. От тук няма правим. Ох, може ли ти живееш на втория етаж? Може. Много е уютно. Няма да правим клип. Уютно. Втори епизод сигурно ще бъде чак след Коледа. Уютно. Уютно, много е уютно, много е уютно. Тук е мрак долу, чай ще щупа това дърво. Махни го този камък. Бай. Малко светлина влезна долу. При мен. Опа. Отивай си пак горе. Моля ли после хайпиксел?
Нещо чух Hypixel се бъгва. Не стартира такова. Да, ние спробвахме да влезем и то клип да играем мини игри, но нещо не става. Къде си пак? Горе Ма съм. какво правиш горе? Нека да закачам горе. Казах ти да живееш на горния етаж, е тука. Добре. Ей, даже оставих чест. Правиш ли? Исках да забутна в дупката. Трябваше да следна по кулата. След малко година ще стане. Пръчки, добив на пръчки. Да, сигурно това е на компютъра, ще го добавят. Не знам дали го има. Може би ще правиш... Не! Щях се само убия на кактуса. Клипа ми са тук да бъде. Спря или... Да, до тук да свършим втори епизод. Намерих крава и прасе. Сега може да играм Hypixel. Та пирамида предишната. Да. Не знам. Къде видях овца? Къде видях овца? За сега спирам. Имам 3 пържоли. Не знам той дали снимаш ли? Не. Аз си говоря. Има лава до пирамидата. Обаче якото. За сега спираме клипото. Може да завършим. После. Гони ма паяк, сега ви помогни бързо! Зомби, такова крипър и паяк. На кои искате епизодчета? Пишете в Сега коментари. аз умирам. Къде си, Лани? Отвънка се бия като пощурял. На 2 сърца съм. Ако искате... Да, свършваме, че ще измерем още в първия епизод. Ще играм в мини-игрите. Ай, чо. Тук ли ще? Може да играм в мини-игрите. Бай. Направих капан пред къщата за мобове. Бай, хора. И довиждане, хора. И ето